Купуването и продаването на гласове е престъпление. Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна в студиото на телевизия Видеосад госпожа Боряна Аврамова, която е кандидат за кмет на община Велико Търново от листата на Консервативно обединение на десницата. Здравейте, здравейте и добре дошли. Здравейте, великотърновци. Радвам се, че приехте поканата ми, а темата е наистина много актуална и още повече в предизборна кампания и дори последен ден от предизборната кампания. Но защо се кандидатирахте за кмет на община Велико Търново? Заповядайте. Благодаря. Чувствам се горда. Родена съм във Велико Търново. Получих образованието си в нашия град. Научих се да свиря на флейта, на цигулка в младежки дом. Спортувах, бях активен състезател към Етър Велико Търново. Създадох семейство, отгледах единственото си дете и работя за най-прекрасния град България, Велико Търново. До този момент не съм участвала в политиката. С натрупания житейски професионален опит в областта на икономиката, почти 30 години и като предприемач в сферата на туризма, е време според мен да взема участие, да допренеса за новия облик на старопрестолният ни град. Благодарна съм за привилегията да заявя своята позиция като кандидат кмет на община Велико Търново, издигната от политическа партия Консервативно обединение на десницата. Да, наистина едно впечатляващо представяне. И толкова години и тук работите, тук отглеждате семейството и сте свили изобщо семейно гнездо и професионален опит, както казахте, в туризма. Още повече, че Велико Търново е един от главните така дестинации, бих казал, в туризма. А кои ще бъдат вашите приоритети в работата ви, когато седнете в кметския стол? Приоритет е подобряване качеството на живот на жителите на община Велико Търново. Подобряването качеството на живот на жителите, това е да имат достъп до съвременна, качествено здравеопазване. Имаме най-голямата болница в Велико Търновска област, на 140 годишна история, където много са проблемите в нашето лечебно заведение. Отделяйки от общинския бюджет средства, във връзка с подобряване на санитарните условия, привличане на лекари, които да работят и да предават опита си на по-младите работещи лекари, достойни заплати на медицинските кадри, подновяване на апаратурата, оборудването на болницата, отделени средства. Имаме една идея, която да се отделят средства за дейностите, които са извън здравната каса. Много от нашите съграждани отиват да се, давам пример, да се вършат операция, манипулация в друга болница. Да се лекуват в други градове, в други болници. Точно. Да. Здравната каса поема 5-6 дена за лечение, което той се прибира и остава на грижите на своите близки. Отделяйки тези средства от общинския бюджет, неговото довършително излекуване, до излекуването на този пациент, може да става в лечебното ни заведение. Все пак общината има 27% участие в болницата. Тоест възстановяването и така поне да помогнем на нашите съграждани да се случва тук, да, в общинската част на болницата. Или самото до излекуване. Да. Разбрах. Това е една идея, която нашата, нали, искаме да насочим разпределението на бюджета като участник в болница. Тя е многопрофилна, да, окръжна болница, Велико Търново, доктор Стефан Черкезов. Значи не всички квартали имаме аптеки. Да. Трябва да се подкрепя и да се стимулира откриването на аптеки. Под въпрос е закриване и на денонощната ни аптека Склепи. Да. Би трябвало да има повече денонощни аптеки. Да се подкрепят, да се стимулира личните лекари да посещават населените места в община Велико Търново. Това е, знаем, да не остава село без медицински екипи. Нашите родители, екипи, трябва да се погрижим за нашите родители, да, които са в населените места на общината. Общо взето в здравеопазването са основните моменти тези. Подобряване качеството на живот, като се развива човешкия потенциал, образованието.
имаме най-добрия университет в България. Така е. Най-големия извън столицата. Извън столицата? Да, за мен е най-големия. Поне аз така. Приемам нещата, защото младите, които завършват тук висшето си образование и средните училища, търсят развитие в София, Пловдив или в чужбина. Как да ги задържим? Значи, местният бизнес има нужда от работна ръка. Има нужда от... Защо не общината не помогне за взаимовръзка между образование и местен бизнес? Бизнеса, да. Да стимулира тази връзка, да има една договореност и младите да останат тук, да запази младия облик на Велико Търново и Великотърновска община. А не да бягат в други градове и още повече в чужбина да учат и да работят. Съответно. Да се реализират в нашия град. Значи, подобряване качеството на инфраструктурата. Това е засегнат като най-основният проблем на великотърновци. Презастрояване, липса на паркоместа, задръстване в пиковите часове, сутрин в 8-9. Много автомобили, трафик, замърсен въздух. Това са проблеми, които ние всички ги виждаме. И лошата пътна настилка в града, между селищните пътища и населените места. Това ли според вас е най-големия така и основен проблем на цялата община? Инфраструктурата, проблемите статистика, с паркиране? Да. Разговаряйки с жителите на Велико Търново, моите съграждани, основно това, значи между блоковите пространства няма място където да се паркират автомобилите. Имаше план, беше разработен план под Марно поле да бъдат изграден един подземен голям паркинг. Да. Не знам този проект защо се спря. Така и не се случи. Да, така и не се случи. Ако се... рехабилитация на цялата пътна настилка. Трябва да се отделят тези средства задължително. Защото така ще привлечем и чужите инвеститори. Ще привлечем доста... И ще бъде... И посетители да се чувстват комфортно, приятно в нашия град, не само да преминават да и така. Да бъдем достойно да посрещнем гостите на Велико Търново. Значи, разработвайки нова пътна мрежа, това ще помогне изцяло нова пътна мрежа във Велико Търново. Това ще помогне за тези задръствания в пиковите часове. Всеки е имал гости от трафика. Всеки е имал гости от други градове, които идвайки, те не могат да се оправят с самото движението в Велико Търново. Да. Госпожо Аврамова, какво мислите в сферата на туризма? Какво да се направи, какво да се подобри? Ние сме сърцето на България и голям потенциал има Велико Търново, но ние не го използваме на 100%. Имайки предвид рушащите се сгради в туристическата част на Велико Търново, би трябвало да се обособи отделно тази туристическа част на Велико Търново. Сградите да се реконструират и да се подобрят тяхния външен вид. Да се стимулират занаятите, хората на изкуството, да им се подпомагат, защото те са духовността на Велико Търново. Те поддържат духовността на Велико Търново. В тази насока да се изгради интернет, общинска страница, подобие на Booking, Почивка.bg, където комисионната, примерно 7% ще е постъпление в общинския бюджет. Точно, да се отделя бюджета, такса. И като поддържаме добра инфраструктура, чист нашия град, ние достойно ще посрещнем гостите на Велико Търново. Всичко, което е свързано с опазване, развитие на природното, културното, историческото ни наследство, да се развием в тази насока. Ние предлагаме да се обособи, да се създаде исторически музей от средновековно Велико Търно до днешни дни, което да събере всичките реални артефакти за всичко, за през различните периоди, историята на Велико Търново. Госпожо Аврамова, защо хората да гласуват за вас на 29 октомври?
Аз съм една от вас. Спортът, музиката, илюзионното изкуство изградиха в мен качества като упоритост и дисциплина. Житейския, професионалния опит ме научиха да бъда отговорна, пестелива, разумна. Ще работя целонасочено и усърдно за новия облик на Велико Търново. Предварително ви благодаря за оказаното доверие. Бъдете здрави и борбени. Така се съхранява и гради гражданско общество. Гласувайте с бюлетина номер 22 на 29 октомври 2023 година. Купуването и продаването на гласове е престъпление.